Продължаваме с дачката Сади Копър. Или, не знам как се ще. Правя си нов проект. Project Сади. Отивах си Sharp, конзолен, Сади Копър. Така. На теб искам да напиша четвърта. А не, това беше всъщност трета задачка. Ако B е четвърта. Така. И тук трябва да си пишем на Сади Копър логиката. Нека първо си видим условието, какво се иска от нас, за какво стана въпрос. От конзолата четем едно число. Което число може да е от, не може, ми ще е, между 10 000 и ето това нещо. 1, 2, 3, 4, 5, 99 квинтилиона ли са това? Какво са? Някаква цифра. Бикинт. Да, тук е въпросът. Бикинт, лонг или нещо друго. Нека да го оставим за сега така. Нека да видим какво трябва да правим с това число. И да си припомним всъщност какво значи число и какво значи инри. Взимаме го това число. Сади gets a random positive number from the public. Тук общо взето няма никаква информация, просто за да спестим малко време, да ви кажа. Никакви неща. И той следва, ето това му самостъпките за алгоритъма. Чете числото, премахва последната цифра от това число, т.е. най-дясната. В случая, ако имаме 1, 2, 3, 4, 5, той ще премахне петицата. Това му е първа стъпка. След това взима от оставащото число и събира всичките цифрички, цифри на четни позиции, като започваме да броим от 0. Тоест, при ето това число, това ми е 0 в индекс, това ми е първи, втори е тройката, не мога на цела, четворката ми е 3 и петицата ми е четвърти индекс. Съответно, аз ще трябва да събера 0 и 2, а четворката, всъщност петицата, казахме, че я махаме на първа стъпка. Нали така? Съответно, аз трябва да събера 1 и 3. Ето ги, 1 и 3 събирам ги. И тук получавам една сума. Окей. Къде стигам? Digit even position, starting from 0, and this е и намира тяхната сума. След това се връща към втора стъпка. Втора стъпка какво правим? И махам пак още една цифра и пак търсят и пак търса сумата на пак четните индекси. И това нещо продължава, докато не остане, няма цифри. Окей? Okay. От тук нататък, какво следва? Тоест вече тук сме излезнали, вече си представям някакъв цикъл, който върти, маха цифри, смята и така нататък. Намираме продукта, произведението на всички суми. Търсим произведението на всички суми, т.е. намирам сумите. В случая ето това с примерчето. Първата сума ми е 4, втората сума ми е пак 4, после имам сумата 1, сумата 1 и намирам произведението 4 по 4 по 1 по 1 е 16. Така, продукт, така, намирам на всички суми така и след това това произведение ми се превръща в новото число, с което аз вече работя. Тоест вече забравям го това, което съм имал преди това и аз този продукт го използвам като число. И това, цялото всичко това, което тук до сега говорихме, се нарича една трансформация. Тоест това сме направили на трансформация. Ако новото число, тоест ако произведението на всички суми и така нататък има само една цифра, тогава Сади спира неговия номер и казва колко трансформации са се случили. Тоест трябва да имам някакъв каунтър, който да ми брои бройката трансформации и да каже какво е всъщност крайното число, което е получил. Тоест ето това число. Иначе, ако е стигнал до 10-та трансформация, извинявам се, ако не са минали 10 трансформации до този момент и съответно не е една цифра, т.е. получил съм някакво по-голямо число, продължавам от стъпка 2, т.е. предния алгоритъм си го върта, си го повтаря.
Тоест, виждате вече днесните цикли, поне няколко. Иначе, ако сме стигнали до 10-та трансформация, спираме магическия номер и само изкарваме резултата, числото и резултат, без да казваме колко са трансформациите. Примерчето с 1, 3, 4, 5. Стигнахме ето до тук, ето това е произведението, 16. След това казваме, минала е една трансформация, тъй като сме стигнали до един продукт, до едно произведение. Взимаме 16 и почваме от начало. Махаме последната цифра, т.е. шестицата, сумата, и получаваме сумата 1. От оставащата единица махаме още една цифра, вече не остават цифри, съответно имаме произведение 1, сума 1, 1 умножено по себе си няма е 1, съответно новата ми цифра ще е 1, ще са минали две трансформации, тъй като съм стигнал пак до произведението, имам две трансформации, а цифрата, тъй като е само с едно числото, тъй като е само с една цифра, прекратявам целия алгоритъм. Някой стана ли има нещо ясно? А, да. На мен също ми беше много голяма залеп, докато прочитах. И тук въпросът е какво правим с това число? Всъщност, какво ни е необходимо от това цялото нещо? Какво трябва да правим? Да вървим по него и да, го, и да, значи, да махаме последното и взимаме и ги обхождаме 0, 2, 4 и т.н. Нали така? Аз някъде използвам ли го като число това цялото нещо? Тоест, какво значи число? Integer. Нещо, което мога да го умножавам, мога да го събирам, мога да върша математически операции с него. Нужно ли ми е това да е число? Ми, не, аз си го запазвам като стринг. Защото по стринг аз много по-лесно ще си правя всички ти операции, т.е. вървенето по индекс, махането на последния, иначе с цифра. Окей, махането на последното ще дела на 10. Трябва повече, писаш, трябва повече математика да вкарам, деления, неща и какво ли не. Просто в случая мога да си пестя малко време. Сега не знам утре кой водеше, май код сутринта, може... то пък няма да сте вие. Оле? Той го няма, не е в България. Някъде към Сирия беше забегнал. Да, може да. Скоро, ако го видим по телевизията да прави някакви искове. Така. Затова аз предлагам един стринг, който да ми е един number. Е равно на console.readline. И за сега нека да си имплементираме ето тази копваме ето това нещо и почваме да мислим какво толкова трябва да мислим, почваме по този алгоритъм. Махаме последната цифра от числото, нали така? Взимаме number, как мога да му махна последното от стринга? Имам number.length минус 1, ама това ще работи ли? Мисля, това ще ми даде цифра. Окей, оставяме, защото ще ми трябва. Това учили ли сте го? Substring? Не. Да го пробваме с цифри, ако искате. Добре, substring е една функция на стринговете, която какво прави? Връща ви част, именно substring, част от предходния стринг. И как работи? Или му задавате стартиращ индекс, т.е. казвате му, ако му подадете една цифра, т.е. 10, то ще хване от 10-я символ, нататък ще ви ги даде това като substring. Другия вариант за използване на този метод е с два параметъра, стартиращ индекс и дължина. Т.е. казвам му, започни от 10-я символ и ми дай следващите 5. Точно не. Следващите 5 букви от 10-ти нататък. Съответно аз тук какво искам? Искам от 0-вия, искам и тия да взема. От това му казвам от 0-вия до предпоследния и ги извади. Какво казахме за стринговете? Предната задача. Правиме, да, трябва, ако искам в същата променлива да си опада, просто трябва по този начин. И за да
стъпката, която казахме много задължително, веднага тествам това нещо, какво прави. Вади ли ми последната цифра? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9 няма. Значи работи. Написал съм го. Добре. Така. Тази стъпка съм я направил. Даже мога така да ги... Ето тук вече това може да ми влезе в помощ, зеленкото. След това сади finds all digits that even positions from, starting from 0 and finds their sum. Така, цифрата, нека да помислим какъв тип данни ни трябва за сумата. Тук имам толкова на брой деветки, които са 1, 2, 3, 9, 17 деветки. От които аз половината, това ми е worst case сценарио, ще е това число. Т.е. от 17 деветки, максимум ще трябва да събирам половината, т.е. 8. 8 по 9, който да използвам. Това int sum е равна 0. Това си е една променлива, в която ще си паза конкретната сума в момента. И по какъв начин, какво правя, за да обхода всеки втори индекс. Тоест от нулевия, втория, четвърти и така нататък. Един for цикъл с стъпка 2. Съгласен съм, и мен това ми харесва. Тоест правя е така. И му казвам до къде трябва, до дължината на стринга. Тъй като аз ще обхождам стринга, винаги тук е хубаво, ако обхождате, говорихме малко за масиви в предната лекция, ако обхождате масив, тук винаги да видят дължината на масива. Да сте сигурни, че няма да излезнете от този масив. Да не влизаме в подробности, какви ерри ще получите. Ще получите index out of range exception. Ако получите ерър, да знаете, че е това, просто опитайте се да достъпите. В случая имам 8 индекса, ако му кажа дай ми 10 индекс, ще ми фърли index out of range exception. Ами аз тъй като започвам, значи number.length, ето на този number, колко ще му е дължината. От този текст, да, length колко ще ми даде. Ами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Или когато не сме сигурни, такива неща можем винаги да ги проверим. Number.length. Ctrl F5, дава ми 8. Да, това е защото тук съм го отрязал. А това го сложа ето тук. Какво го почерта сега? Number. Така. Ето на това горното е 9, защото не се брат индексите, ами колко символа с едно има в този масив. Затова, тук като го отрежа, това ще ми е 8, а всъщност индексите ще са ми 7. И затова, затова дори дефолтния, айде връщаме назад, така, дори дефолтния for цикъл тук си слага по-малко, защото това е много стандартно, винаги го имате при масиви и така нататък. Т.е. започват от нулевия и до дължината на масива или структурата, която ще обхождате. Единственото по-различно, тук му казвам стъпка 2, т.е. нулев, втори, четвърти, вместо да правя другия начин е, ето тук един if. И да му правя проверка, ако и делено на 2 е равно на 0, направи и нещо. Нали, там логиката ми, иначе прескачи. Излишно. В смисъл, повече проверки, иначе нещо много ще ми забави алгоритъма. Но, кажем, това е по-готиното. И какво правя? Взимам буквичката. Как взимаме буквичката? От number. Това трябва да го кръсна текст. Ето текст. Защото това number е малко бъркащо. Т.е. number си мисля, че число, пък то е текст. От текста, и да, input може би по-добре. Input. Добре, сега не го поправи, защото... Input. Input от i. И това при първото влизане в цикъла ще ми вземе единица на нулев индекс. При второто, тъй като увеличавам с 2, ще ми вземе в случая тройката, после ще ми вземе петицата, ще ми вземе седмицата и така нататък, докато има. Но това обаче, какво ми връща? Това ми връща char. Нали? Съответно този char, за да го имам като цифра, трябва да направя онзи
аз кажа хак, ето така, и да му кажа сумата плюс равно на ето това нещо. Какво правя? Веднага тествам. Пускаме F5. Аз какво очаквам да се получи от сумата? 1 плюс 3 е 4. Плюс 5 е 9. Плюс 7 е 16. Получавам сума 16. Значи това също е окей. Okay. Тази методика, как ти казах, пишете два реда, тествате ги. Правете го за мен задължително. Да знаете какво става на всяка стъпка, дали ви е коректно. Така, намерили сме и сумата. Отиваме на задачката. Сега да идем в файнца да. Намерили сме сумата. Супер. Следваща стъпка. След това, след като сме намерили цялата сума, Сади се връща към втора стъпка. Обаче тази сума ми трябва аз да намеря едно... Май почва и задава багажа. Трябва да намеря това произведение на всичките суми. Ами, не е казано, че аз трябва да ги паза някъде, после да ги вада. Мога още на този етап. Аз имам една променлива продукт, която да е умножено равно на сум. Тоест на този етап аз да си умножавам. Продукт какво ще ми е? Какъв тип данни може да ми трябва за продукт? Тоест тук могат... колко казахме, че сумата 9 по 8 72 ми е максималната сума. Нали така? Нали така? Или бъркам? Грубо нещо, кога казвам. И да предполагам, че 72 аз трябва, ако цифрата ми е наистина ето тази страшната 9999 нещо си, аз тази сума ще трябва да я правя при всяко махане на диджит, т.е. при 17 букви, цифри, аз най-вероятно ще трябва... Това няма да спада с 17 пъти, но да кажем 10 пъти, т.е. 72 на 10 степен. Калкулатор 72, дигнато на 10 степен. Ми... Може да не се хване в лонг, както гледам. Моля? Програма е мърмот. Добре. Опа. Програма е мърмот. Айде, аса. Ема няма тук степен. Microsoft се измисли как да си реши този проблем. Дали. Ако имате съмнение дали се хване в лонг или не, подсигурете се. На колко ще е равен продукта първоначално? Не, но, защото ще го умножавам, ако е 0, съответно ще получавам винаги 0. За да си пусна big integer, отивам в references, add references, numerics, цъката, ok, control точка, добави ми system numerics, ето го. И вече имам big integer, супер. Тук добре. И съм така. И реално ето тази стъпка също я направи. Сега трябва да направя това нещо, да се връща в началото. Тоест, аз трябва ето това цялото, дори може би с това, аз да го повтарям. Колко пъти трябва да го повтарям? Трябва да го повтарям докато until no digits are left. Тоест, докато в ето този input аз нямам диджити, нямам цифри. Моля? Цялото нещо го внесваме, харесваме идеята, го внесваме в един while, който му казваме, ако input-а input.length е по-голямо от 0, продължавай да правиш ето това нещо. Нали така? Продължай да се направиш, да ги такаваш. Така че ето това нещо, нека да видим какво ще се получи. Пускам само F5. Така, получавам продукт, чакай, тук ще го спра, така, F10. Получавам продукт първия, който ми е 16, окей.
F10. Отивам тук. Big integer product. Това го занулявам и значи, това не трябва да е тук. Трябва да е отвън. Тоест аз не искам да го нулирам. Не ми е такава логиката. И пускам пак. Виждате как хващам грешката веднага, а не на 20 минути по-късно и се чуда къде и защо и какво става, когато вече логиката ми е по-сложна. Така, получавам си произведението 16, отивам си отгоре, от цифрата в момента ми е 1.3 до 8, става ми 1.3 до 7, така че това е окей, такъв ми беше, такава ми е логиката на задачката. Сумата започвам от 0, така че това е коректно, трябва да си рестартирам сумата при всяко започване на ново и аз пак си търся всичките суми тък. И би трябвало пак да получа сумата ми е 16 пак, тъй като аз пак работя горе реално със същите цифри, т.е. 0 имам единица плюс тройка плюс четворка, извинявам се, 1 плюс 3 4 плюс 5 9 плюс 7 16, така че пак сумата ми е 16. Умножавам 16 по 16 и получавам 256, което също е вярно. Продължавам нататък. Отрязвам пак едно число. Правя си някакъв... Направо с F5 ще прескачам. Следващата ми, от тук, следващата ми сума е 9. Получавам така, вижда ли се? Или да зумна повече? Е така може би. Как? Получавам сума 9. И това ми е новото произведение. F5, пак сума 9, тъй като имам 1, 3 и 5. Очевидно е вярна. Това ми е новото произведение. Следващата сума ми е 4, тъй като съм отрязал петицата. Вече имам цифрите 1 и 3 събирам. Това е 4. 4 умножавам по това нещо. Получавам това. Пак е 4. След това 1, 1 и получавам ето това нещо. Опа. Махаме зума. Така. F10 натискам. Вече input.length ми е, всъщност да, не е 0. Влизам това, режа цифрата и му казвам прави ми цикъл. Този цикъл вече няма смисъл. Продукта обаче в момента сумата ми е 0. Виждате ли какво ще стане? В момента си затрия всичко. Това се получи, когато вече имам една единствена буква, т.е. ето тук. Това ми минава тази проверка, а след това отрязвам тази цифра и оттам нататък задължително ще получа сума 0, тъй като аз нямам цифри. Варианти са ми, или тук да си му направя една проверка, т.е. if съм различно от 0, умножавай, даже трябва да е по-голямо от 0, или ето тук просто му кажа, ако е по-голямо от 1. Т.е. ако има един символ, задължително ще имам сума, която е повече от 0. Всъщност не е гарантирано, тъй като тук може да имам 0. А не, няма как да имам 0, това е цифра. То няма да е цифра. Ема не, пак ще получа сума 0. Нека си направи тук проверката. Just in case. Или да го направим. Искате ли с тернарен оператор, за да го изтренираме и него? Ако е различно от 0, проще съм, иначе 1. Тернарен оператор на съчерията. Тоест, какво му казвам? Ако сумата е различна от 0, умножи го със сумата. Ако в случая, в който сумата е равна на 0, го умножи по 1. Това е еквивалентно на, ай тук да си имам един if. If sum е различна от 0, нали, умножи по това нещо. Ще го оставя така. Взем малко по... Малко по... Различни неща просто да има. Така, и нека да видим. Преди малко получавах... Сега няма да го върта пак целият цикъл. Пускам го това нещо. Продукт, получавам някакво число. Вече не е 0. Очевидно това работи. Поне така се надявам. Да видим следващата стъпка. Т.е. ето това цялото нещо сме го направили. Следващата стъпка. Следен takes the product as a new number. And this way, one transformation occurred. Аха, имаме трансформация. Значи, тук си направя int trans count е равна, почваме от нулата. И му казвам, след като това цялото нещо е направено, една трансформация е
извършен. И му казвам, че моя input, този това не е хубаво input, е така, string number. Това е по-акуратно. String number ще ми е новия продукт. Точка to string. Така. Взимам новия, отбелявам си трансформацията и взимам продукта като ново число. Тоест, просто го заменям. Ако числото има само една цифра, сад изпира алгоритъма и казва колко трансформации, колко е резултат. Тоест, ето това число, накрая трябва да го аутпутна. Ето така. И имам, ако transCount е по-малко от 10, изкарай и колко на брой трансформации са. Това ми е output. Така. Сега само трябва да си направя ето тези проверки и да видя какво още трябва да бърта и какво да правя. Стигайки до този момент, казваме, че цялото това нещо трябва да го повторим, използвайки ето тази цифра. Нали така? Тоест, правиме още един while цикъл, сега ще видим какви са условията. Е така, още един while цикъл, който казва, трябва да продължава, ако числото, докато числото има повече от един диджит. Съответно, това му казваме, това ще ми е условието, if str.num.length е по-голям от 1, т.е. при 1 аз искам да приключа, така че не го включвам единицата. Той приключва и казва там колко, то вече логиката ми какво ще изкара на конзолата е тук. Т.е. ако имам повече от 10 трансформации, да си направя какво си трябва. Така, другите условия. Final result, how many transformation occurred. Така, това също го имплементирахме. If the new number has only one digit, Sadi stops the magic trick and tells the public how many transformation occurred in total and what is the final result number. Това би трябвало също да ни е готово. Ако това не е 10-та трансформация, Sadi продължава от стъпка 2, което ни беше ето тук. Принципно тук можеше да си ги пиша, пак с коментарчета, степ там, който е номера, за да мога да се ориентирам по-лесно къде и какво, как трябва да свалям циклите. Би трябвало в стъпка 2 беше, махаме последния диджит, т.е. ето тук, ако дължината е по-голяма от това, махам последния диджит, т.е. тук имам просто проверки си права. Започвам с нов продукт, т.е. с ново произведение, което е коректно, т.е. вече работя с ново число. Значи това е степ 2. Работя с ново число, така че този продукт трябва да си го започна от началото, т.е. да не работя с стария продукт вече. Така че горе-долу изглежда окей. И това би трябвало да сме го направили. If this is the 10th transformation, in turn, Sadi stops the magic trick and tells the public the final resulted number. Тега, и другото условие, ето на тази стъпка, ако тук имам трансформация и ако съм направил повече от 10, ако тази последна трансформация била 10, трябва също да приключа алгоритъма. Затова ще му кажа, ако е по-малко от 10, ако е по-малко от 10, да продължава да върти, извинявам се, не е тук, а е в горния while цикъл. Е тук. Ако направя по-малко от 10 цикъл, трансформация да продължава да върти този алгоритъм. И изглежда, че и това сме го направили. Хайде сега да видим с този тест. Дали ще мине нещо. 2 и 1. От тук добре, стискайте палци. 3 и 9. Това ми е на нулевия тест. 3 и 9.
Окей. Изглежда все по-добре. 3, 6, 100. Това взема да реша от първи път. Така да е. Не си мислите, че винаги става така. Окей. Излизат ми нулите тестове. Можем да си помислим така. Тук сме се презастраховали продукта да ми е... да реално не може да го надвишим. Трансформациите. При 10 трансформации аз спирам целият алгоритъм, така че тук също нямам притеснения. Стринга няма как да ми прелее. Сумата, казахме, че също е ОК инт. Индексите са ясни. И... някой сеща ли за нещо, което е притеснително? Моля? А, благодаря ви. Аз ви казах, че винаги го забравям това нещо. Оправям си импут. Да? Идем само към първия лайв цикъл, къде го затваряш? Първия лайв цикъл го затварям, ето като си приключа с трансформацията. Да. Това нещо не ми го отцветява, да. След като си направя сумата, т.е. ето тук където ми казва, е при тази стъпка, правя си, вече това означава, че се направя една трансформация и, нали, и то си ми го казва. Ако това не е десетата и не е един диджит, той извинявам се, горното беше. Ако не е 10-та трансформация и съответно не съм в горния случай, аз продължавам от стъпка 2, т.е. продължавай да циклиш. И нека сега да го видим. И бегекодър какво ще ми каже, тъй като може да не сме съгласни. Да не сме едно мнение. Успях. 100 от 100. Добре. 4 задачки и имаме 5 минути за следващата задача. Аз имам 5 минути, защото... да.